Семейните истории продължават, тъй като те са ежедневна част от нашия живот и каквото и да си говорим, няма как да подминем същите. С нас се свърза и един българин, живеещ доста отдавна в чужбина, който някога на времето е бил женен всъщност е женен с македонска гражданка, с която са разделени буквално от 15 години, но няма никаква връзка с нея. И към настоящия момент той има друга партньорка в живота си, иска да се омъжи, т.е. ожени за нея, но така или иначе наличният му брак, регистриран в България, възпрепятства това той да може да се ожени за друг човек. В тази връзка ни помоли, ние съдействахме и към настоящия момент образувахме исково производство за развод, тъй като нямаме никакви други данни на лицето, с което да го идентифицираме. Поискали сме служебна справка от служба ГРА, от Външно министерство за македонската гражданка и се надяваме и вярваме, че в крайна сметка този случай ще постигнем желания развод. Искам да ви кажа с това видео, че всъщност дори да ви изглежда нещо абсолютно невъзможно, поне от ваша гледна точка, то не винаги е така, просто не всички механизми са ви известни. Ако имате някакъв специфичен и засукан казус, ние за това сме експерти, можете да разчитате на нас и ще направим всичко възможно, за да ви помогнем.